Здравейте, аз съм Велизар и вие сте с моят канал. Ако не сте се сабскрайбнали в YouTube, направете го и цъкнете задължително на камбанката, за да може да получавате нотификации за новите видеа. Ако не сте последвали в Instagram, последвайте ме. Ето тук ще трябва да се появи иконката на Instagram към моят профил. Днес ще си говорим за един много интересен закона на Паркинсон. Не знам дали някой го е чувал, но според мен така в 90% от случаите той е правилото в случаите, към които се отнася. Какво гласи закона на Паркинсон? Много грубо казано, той гласи, че колкото време си оставиш за една задача да я изпълниш, ще се вместиш в това време. Ако си оставиш една година за една задача, ще я правиш една година. Ако си оставиш един месец, ще я правиш за един месец. Ако си оставиш един ден, сега някои неща не могат физически да бъдат свършени за един ден, но в общи линии, колкото си оставиш време, толкова ще запълниш. И примерно, когато имаме някакъв по-голям проект, примерно дипломна работа, курсова работа и така нататък, ние обикновено отлагаме буквално до последния момент и да кажем, че последния месец се разцепваме от писане. И много хора това го правиха по време на студентството, като бяхме в правото, буквално учиха само преди сесия и почти не пипаха през време на семестъра. Нещо, което аз никога не съм харесвал. И аз лично учих умерено през абсолютно целия семестър. В смисъл, не съм оставил всичко за накрая. И смятам, че това много ми помогна и накрая не бях толкова стресиран на изпитите, както бяха другите, защото в правото учебниците са сериозна работа. В смисъл, говорим за такива тухли. И реално, ако оставиш всичко за един месец, ти просто се побъркваш. В смисъл, някои от хората буквално не излизат примерно с месеци, само учат и ядат и въобще това. Не, че аз не съм го правил в определени ситуации, но като цяло може да го избегнеш, ако си просто малко по-разумен. И това е точно проявление на закона на Паркинсон, защото като се замислиш, те буквално отлагат целия семестър и накрая направо се разбиват от учене. Просто ученето им върви ето така през семестъра. Учене семестър и изведнъж е така. Докато това, което аз правех, ако това тук е време в семестъра, аз правех ето така. В смисъл, че разбира се, че учех повече по-към края, когато са събрали повече материал и когато наближи сесията, но като цяло гледах да уча през цялото време и смятам, че това много ми се отплатило. И сега някои може би знаят от тези, които гледат, съвсем скоро излиза първата ми книга, която пишеме заедно с доктор Бо, един колега. И общо взето как я написахме тази книга. Някои хора 10 години не могат да напишат книга. Просто 10 години не могат да напишат книга. И как я написахме ние тази книга? Просто си казахме, всяка седмица пишем по 2 часа. Това е смисъл. Почнахме от юли и я завършихме мисля, че началото на декември, нещо такова, и после почват и техническите неща, предпечатни го. Той съвсем скоро ще излезе, между другото, ще направя видео задължително за нея. Няма да казвам сега каква е тя, ще я запазя в тайна. Но това, което направихме, не да кажем, трябва да имаме книга до декември и дай сега ноември да се разцепиме, да пишеме всеки ден по 10 часа, защото това като цяло е прекалено много стрес, а пък и когато разпределиш нещата повече във времето, имаш време повече да обмислиш различните действия, защото ако ти остава една седмица и трябва да завършиш книгата, вероятно резултата от самата книга като качество ще бъде доста по-ниско качеството, отколкото ако я пишеш в по-голям период от време, но по по-малко. Просто защото имаш повече време да обмислиш и лично аз доста от нещата в тази книга съм ги пренаписвал от моята част, защото с времето ти учиш, имаш повече време да обмислиш и съответно променяш нещата и става по-добра и в момента е почти най-доброто, което може да бъде, което бихме могли да дадем по съответната тема. Така че надявам се да си я купите и да прочетете и да предприемете действия спрямо наученото, а не просто да кажете, беше много яко. Да, няма да прилагам. Но се върнем за закона за Паркинсон. Написахме точно по този начин. По 2 часа просто казахме 2 часа на седмица, всяка седмица. Това е и на мен във вторник ми светва задачата, защото аз всичко организирам в задачи. Вторник ми светва задачата, Велизаре, пиши 2 часа книгата и аз просто знам, че дали в началото или в края на деня, аз по-скоро го правих по-към края на деня, по-към следобед, след като съм тренирал вече. Велизаре, трябва да пишеш книга. И аз сядам и пиша книга. И от юли до декември успяхме да напишем. Ноември беше Ноември беше нашата сесия, така да се каже. Ноември беше нашата сесия, защото тогава вече налегнахме книгата, почнахме да свързваме главите, някои неща трябваше да се дописват, така нататък, така че тогава беше по-интензивно. Но не сме си казали, трябва да имаме книга декември и ноември буквално седнем да пишем. В смисъл, това е абсолютно грешно според мен. И
да се върнем отново на закона на Паркинсон, колкото време си оставиш, толкова ще го запълниш в общи линии. Така че оставяйте си по-малко време за задачите. Ако нещо, примерно е курс, имате някаква, не знам, трябва да свършите някаква задача, която не е спешна, аз бих си казал, бих я свършил примерно следващите 2 седмици и ще си направя план за това как бих я свършил. Ако задачата обаче е спешна и трябва да се направи за определен период, то тогава започнете по-отрано, нали? Да, правите както ние правихме с книгата. По 2 часа на седмица, всеки си го прави и накрая интензивната работа е вече ноември, беше за нас, когато вече съчетавахме книгата, но ние бяхме свършили огромна част преди това, а не да написваме цялата книга. Така че това е моят съвет. Знам, че много хора няма да го последват и ще живеят в този цикъл на закона на Паркинсон, който да си остават прекалено много време за нещата или да не ги организират в малки стъпки, нали, към крайния резултат, но надявам се поне някой да вземе пример и да промени поведението си. Добре, това беше от мен за това видео и ако не сте се сабскрайбнали отново, сабскрайб долу. Ако това видео ви е харесало, палец нагоре и задължително шер на някой приятел, който се затруднява да си организира времето и който смятате, че би му било полезно, това, което казвам. Пожелавам ви приятен ден, ще се видим в следващото видео.